Винаги е имало емоция в моя глас, защото песните ми бяха свързани с собствения ми живот. Когато на сцената е имало сълзи, били са истински, не холивудски. Това са думи на една от най-емблематичните певици. Името ѝ е Тина Търнър. В книгата «Моята любовна история» тя споделя най-личното и сваля маската на звезда – от малка Тина обича да поема рискове. Дори разказва как като малка е намерила в гората зеленикаво змийче и си е помислила, че се е отделила от майка му и трябва да го върне. Когато обаче намерила гнездото, оттам изкочила огромна змия, която искала да защити детето си. Тогава Тина побягнала с всички сили и успяла да се измъкне. В книгата ще прочетете за любовния живот на певицата и как контракциите й се започнали по време на път на турне. Тина е преживяла много, била е жертва на домашно насилие, а по-късно сигнати се самоубива, защото психиката му е смазана. Опра Уинфри е човекът, който е насърчава да говори обществено, защото има много жени жертви на домашно насилие. Дейвид Боуи нарича Тина «Феникс възкръснал от пепелта». Благодарение на съпруга ти, Ервин Бах, тя получава втори шанс за живот. Той дарява единият си бъбрек. В книгата ще намерите богат снимков материал от най-специалните моменти на певицата. Тя споделя с вас най-емоционалните си моменти и то не само от сцената. Книгата Моята любовна история от Тина Търнър е много въздействаща, защото това е един човешки живот, в който славата и веселбата са само на сцената. Останалото го има в книгата и то се случва на всеки един от нас.